السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی شفقتوں Днес ще продължа да представя събития, свързани от живота на Хазрат Месих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, относно неговата доброта и неговата щедрост. Обещания Месия алейхиссалам е пример като един дъжд от облаци. Неговата щедрост се увеличава през месец Рамазан. Той е бил също една голяма подкрепа, тиха, за нуждаещите се и никога не се е колебал да дава на останалите, независимо колко ценно е това. Никога не е връщал човек, който е идвал да потърси подкрепа от него. Дори преди да обяви, че е избран като обещания Месия, когато е бил напълно непознат, той е помагал и е помогнал на Абдул Гафар Кашмири, докато се е женил, като му е подарил 2 скъпи бижута. Това не е бил изолиран случай, а по-скоро подобни събития са се случвали често. Никога не се е случвало някой да се нуждае от помощ, а той да откаже да я даде. Всъщност той е разбирал нуждите, разбирал е нуждите на хората, без те дори да са го изразили с думи, и се е стремял да им помогне по всякакъв възможен начин. По време на сватбата на Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад Азинаху, традиционната музика е била дошла на входната врата и започнала да свири с барабан, както е било обичайно в района по време на сватби. Тя е правила това, за да спечели малко пари. Когато обещания Месия алейхиссалам чул свиренето на музиката и барабана, той е изпратил някого да й каже да спре да свири и наредил, че въпреки това трябва да й се дадат малко пари.
Музикантите също така изразили, че наближават зимните месеци и ще им е студено, затова обещание Месия Седам нареди да им се даде каквото имат нужда, но музиката е трябвало да спре. Той е обичал да дарява на хората. Облеклото на обещание Месия Селам е било доста обикновено и опростено. И той е нямал особен вкус или желание в това отношение, особено в по-късните си години. Той често получавал дрехи като подаръци, които носел, и в противен случай си купувал сам дрехи, особено собствените си дрехи, тюрбаните. Обещаният Месия Селам обаче често носел нещо и скоро след това го подарявал на някого, който го молил за дреха като форма на благословия. Поради това обещание Месия Селам често се е нуждаел от нови дрехи, тъй като тези, които имал, били подарявани. Един млад мъж често носел бележки от Лек Рам, който е бил противник на общността. Този млад мъж е имал дългогодишни връзки с обещания Месия Селам и семейството му, така че винаги, когато идвал с бележка, той винаги му давал някакъв подарък, било то плод, нещо сладко или подобни неща. Той е разказвал за добротата на обещания Месия Селам, която винаги проявявал с усмивка. Веднъж Мулвин Сахиб е бил казал, че по някой път самите държави или места, които искат книги и от общността, и една книга от Чашме Меси е била подарена така. Обещание Месия Селам е разрешил, че част една книга да бъде подарена и даже бил написал нещо на тази книга като бележка. Въпреки че те са били оставени като резерви в нужда на тези книги, често са идвали хора при обещание Месия Селам. Един млад мъж, който е бил от Лекрам, противник на общността, той винаги, когато е идвал при обещание Месия Селам и е бил търсил нещо, никога не са му връщали, не са го връщали с празни ръце. И
Някои от сахабите на обещания Месия Селам са имали връзка и с този човек и са му дарявали винаги неща. И той разказваше на хора, че винаги обещания Месия Селам е дарявал с усмивка и с обич на нуждаещите се и никога не ги е връщал с празни ръце. Веднъж били му подарени ябълки и този човек, като е вървял, са го били попитали какво са ти дали на тебе пак. И той каза, че имам ябълки от обещания Месия Селам. И той отсреща човек е казал, че дай на мен от тези ябълки. И така този млад мъж отговори, че ти нали си голям враг на обещания Месия, защо търсиш от твоя враг. И въпреки това той казал, че дай да се вземе аз, и така той взел от тези ябълки. Това е било на шега веднъж. Обещания Месия Селам е дал едни прекрасни ябълки на този еленкрал, който е взел от тях, и така младият мъж казал на шега, че не трябва да ядат нищо враговете, които има в дома на обещания Месия Селам от него, на когото се противопоставят, и въпреки това те взеха от обещания Месия Селам ябълките. Обещания Месия Селам често е имал бутилки с мускус. Веднъж някой казал, че му е нужен мускус, и обещания Месия Селам е сложил това, което е имал пред него, и казал, че могат да вземат колкото им е необходимо. Той е взел само малко, на което обещания Месия Селам е казал, че това е нищо и че трябва да вземе още. Този мускус е бил много скъп по това време и остава такъв и днес, но обещания Месия Селам не се поколебал ни най-малко да му даде още. Така той е помагал. Обещания Месия Селам е бил изключително мил и щедър към приятелите си. Веднъж някой е казал на обещания Месия Селам, че съпругата му се разболява от менингит, и обещания Месия Селам му предписал лекарства и му казал да се върне след час, за да му даде още информация. Обещания Месия Селам е казал, че без значение колко късно е през нощта, не трябва да се тревожи, че ще го събуди. Така че този мъж периодично се връщал за да информира обещания Месия Селам за състоянието на жена си, което първоначално не се е подобрявало, а обещания Месия Селам продължил да предписва лекарства. Настъпил етап, когато започнали да се проявяват
и последния стадий на болестта, при което обещание Месия Селам казал, че са използвали всички светски средства и че сега всичко, което остава, е да се молят. Обещание Месия Селам от огромната си доброта казал, че ще се изложи на молитви и няма да стане, докато състоянието на жената на този мъж не се подобри. Мъжът се прибрал в къщи и казал на жена си, че обещание Месия Селам се моли за нея, утешен от молитвите на обещание Месия Селам. Този мъж заспал. Когато се събудил на следващата сутрин, е заварил жена си да подрежда чини. Когато я попита как се чувстваш, тя отговорила, че 2 часа след като е заспал, се е почувствала много добре и с милостта на Аллах е била излекувана. Така беше огромната доброта и обич, която обещание Месия Селам е проявил към своите близки. Без колебание е помагал на нуждаещите се. Този мускул се е бил много скъп по това време и попитали обещание Месия Селам дали има. Обещание Месия Селам веднага след като чул повика е откликнал и посрещнал хората и каза, че сега ще ти дам каквото имам и колкото имам. Когато болестта черната чума се разпространявала, обещание Месия Селам е направил лекарство, което е било на име Дария Хиллахи. Това е бил лек, в това лекарство обещание Месия Селам е положил много скъпоценни неща и вещества и много труд, усилия е положил, за да създаде това лекарство. Доктор Садик Сахиб потвърждава, че при малкото употребление на това лекарство хората са имали подобрение. Разказват, че обещание Месия никога не е спирал с ценните неща за себе си или да е бил стиснат, а е оставил всичко пред нуждаещите свободно да взимат колкото е нужно. Така, един човек е отишъл и поискал
лекарство за негов приятел от обещания Месия Селам. И така разказва този човек, че след тези неща, които съм ги взел, дадох на своя приятел. Хазрат Муфти Мухаммад Садик Сахиб Разиалlahu е писал на обещания Месия Селам, в което е изразил, че домакинството му среща трудности с готвенето на храна и след това обещание Месия Селам е наредил на кухнята на Лангар, който е бил ръководител, да изпраща по 2 времена ястията дневно в дома на Хазрат Муфти Мухаммад Садик Сахиб Разиалlahu. Веднъж по случай Джалса Салана, годишната конвенция, средствата са се били изчерпали. По това време не е имало официално дарение, дължимо за годишната конвенция, и за това обещание Месия Селам е покривал разходите от собствения си джоб. Отговорникът на кухнята е заявил на обещание Месия Селам, че нямат средства да приготвят вечерята, за да обслужат гостите. Обещание Месия Селам му наредил да вземе някои бижута от съпругата на обещание Месия Селам и да ги продаде, и сумата да се използва за обслужване на гостите. Няколко нощи по-късно същата ситуация се е повторила. Обещание Месия Селам е казал, че е дал каквото е имал, и сега единственият изход е да се моли на Бог. На следващата сутрин обещание Месия Селам е получил няколко парични превода едновременно от хора, които не са могли да присъстват на събранието, и светските хора се утешават с факта, че могат да теглят от парите, които са спестили по всяко време. Въпреки това, обещание Месия Селам е намерил по-голяма сигурност и доверие в Бог, за когото е знаел, че винаги Аллах ще се погрижи за него. Това е било благословие от Аллах, че въпреки този ден, че не било стигнало храната и е нямало нищо, което да се приготви за гостите. И продавайки бижутата на съпругата си, са закупили каквото е нужно и приготвиха за гостите. След 2 дни също
е свършил всичко и парите от бижутата са свършили, тогава обещание Месия Селам е казал, че въпреки, че няма какво да продадем вече, гостите са на Аллах. Аллах ще направи всичко възможно да се погрижим за неговите гости. И така Аллах направи, че някои хора, които не били дошли с извинение, са изпратили суми за събранието. Това, както днешно време, един светски човек знае, че където и да отиде, ще изтегля от банкомата и онлайн може да се разплати. Така е била тактиката на обещания Месия Селам, че знае с пълно уверение и вяра, че каквото и да е поиска, Аллах ще му го даде, независимо къде и кога. Така той е помолил Аллах и Аллах продължил да дава възможността на хората да помагат на Аллах е помогнал в тези дни. Един друг пример, който искам да спомена за другите по време на суша. Веднъж по време на суша и глад обещание Месия Селам е наредил храната да се приготвя в кухнята всеки ден и никой да не бъде отпращан. Няколко дни по-късно парите и средствата свършили, след което обещание Месия Селам се обърнал към общността, казвайки, че такива критични дни идват само от време на време и се помолил хората да излязат и да принесат жертви. В резултат на това били събрани известна сума пари, достатъчни, за да продължат да осигуряват храна по време на този глад. Обещание Месия Селам казал, че ще чете в вестника за други страни, преживяващи глад и за хора умиращи от глад. Това го наранило много и казал, че в някои страни такива условия съществуват дори днес и хората умират от глад. Но с милостта на Аллах, когато възникват такива условия и общността научи за тях, тя изпраща пари, за да помогне на нуждаещите се. Хората на индивидуално ниво също изпращат каквато помощ могат и така Аллах е дарявал своята милост и благодат и е помагал в трудните дни през това време, но искам да ви кажа, че днес все още съществуват такива места и дни, хора, които гладуват в някои страни и дори умират от глад. Аз се моля Аллах да продължи да дава възможност на хората и да помагат
на засегнатите места от суша и глад и Аллах да дарява своята милост. Веднъж Хазрат Кази Нур Сахиб по времето на втория халиф се споменава, че една вечер, като четях, обещания Месия алейхи селам е казал нещо към жените, и аз съм помагал, вдигайки брашно и продукти за лангър. И с каквото мога съм помагал. Хазрат Мия Чиралдин Сахиб споменава, че веднъж моето гърло така се било затворено, че не можех да изкарам и звук. И обещания Месия алейхи селам е казал, че намерете някакво лечение, защо не излиза и глас от гърлото на този човек. Така няколко хора се били събрали и са се опитали и са мислили, че как могат да помогнат да се възвърне гласа отново на този човек. Така някой е споменал някакви начини, но обещание Месия алейхи селам е запазил мълчание. Обещание Месия алейхи селам е казал, че това е твоето лечение, като сам е видял средства и взел е листя от ачар с помощта на Аллах и усилията на обещания Месия алейхи селам. Гласът се възвърнал отново. Разказва се, че Хазрат Хафиз Али е разказал за преживяното си, че винаги, когато обещания Месия алейхи селам получавал пари от някъде, той му се обаждал и му давал пари, без да ги брои. Обещания Месия алейхи селам му казвал да вземе каквото може, защото кой знае кога отново ще има пари. И Хазрат Хафиз Али често помагал на обещания Месия с различни домакински задачи и грижа за гостите. Веднъж обещания Месия алейхи селам
е изпратил някого с списък с неща за закупуване и изпратеният човек се е бил забавил повече от очакваното, което накарало обещания Месия Селам да се притесни и обещания Месия Селам го попитал за състоянието му. След това мъжът поискал да даде на обещания Месия Селам касова бележка за покупките, които бил направил и получил и малко реsto от тях, което искал да върне. След това обещание Месия Селам любезно отбелязал, че няма нужда да урежда сметка, а по-скоро трябва и да задържи останалата сума и да я използва за свои лични нужди. Молви Мохамед Хусейн Сайп е дошъл веднъж в Кадиян. Азрат Агдас Месих Мауд алейхиссалам е дошъл в джамията и Хазрат Сайб е почнал да се оплаква на обещания Месия Селам, че всичко е продал от бижутата. Хазрат Сайб се оплаквал, че всичко, което е било взел, е бил похарчил и потърсил сума от обещания Месия Селам. Обещания Месия Селам му бил напълнил и двете шепи с пари и му казал: искаш ли още или е достатъчно? Тогава Хаджат Сайб е казал: стига, Хазур, достатъчно е. След като ги е броял, това са били много голяма сума пари, от която е бил похарчил и се е нуждаел, е бил 3 пъти повече от тази сума. Обещания Месия Селам е бил с помощта на Аллах опитен човек и никога не е възпирал хора, които са идвали да търсят от него, и никога не е очаквал хората да благодарят на него. Никога не си е помислял, че аз служа много на човечеството и на Аллах. По време на едно дело един човек имал трудности с своите финансови възможности. Обещания Месия Селам му помогнал и освен това в края на месеца му изпратил още пари.
Хаджат Сахиб е бил потърсил веднъж от обещания Месия Селам едно пълто с цел това пълто, когато ще отиде на дело на съд, да може някак си да има благословия. Както днес някои кожени изделия, облекла се смятат за скъпи, така по това време са му били дали такова скъпо пълто. Хазрат Мадли Нурудин Сахиб тогава също му бил донесъл сума и част от покупки. Хазрат Шейх Мадли Сахиб споменава, че веднъж обещания Месия Селам е изпратил един човек да предостави едно писмо, както и да купи част от едни покупки. Но този човек се бил забавил по време на пътя, се е срещнал с един човек и му предали, че обещания Месия Селам е много загрижен за теб и притеснен, че ти къде си се забавил, какво е станало с тебе. Така този човек е отишъл и предоставил отчет на обещания Месия Селам и каза, че това е целият разход. Обещания Месия Селам с много любов му отговорил, че какво имаме с тебе да смятаме, остави каквото е останало за теб. Веднъж един човек потърсил заем и когато дошъл реда да се върне заема, тогава обещания Месия Селам отговорил, че тези пари, които ще ми ги дадеш, някакви различни пари ли са от тези, които съм ти дал, остави ги за себе си. Обещания Месия Селам е бил много щедър човек с много добро сърце. Това са малки неща, които доказват неговата щедрост и доброта. Един голям враг на обещания Месия Селам, но винаги когато е търсил и имал нужда от нещо, винаги идвал при обещания Месия Селам и търсил пари. Обещания Месия Селам винаги му е давал и не го е връщал с празен ръце. Вторият халиф пише, че доктор Исмаил Сахиб споменава, веднъж по времето на първия халиф разказва, че по времето на обещания Месия Селам никога не съм имал някакъв проблем или някакво притеснение и винаги каквото съм търсил, съм го имал.
चुनांचे एक दफ़ा कहते हैं मेरे सामने मिर्ज़ा निज़ामुल साहब ने 50 रुपया या कुछ कम व बेश हजूर से तलब किए और हजूर ने Така, първия халиф е получил писмо от този човек, че обещания Месия се е грижал много за мен कि डॉक्टर и मोहम्मद इस्माइल साहब ने मुझसे बयान किया така първия халиф също продължил да се грижи за него. बस खलीफा अव्वल के ज़माने ही का जिक्र किया Разказва се, че веднъж една жена यानी हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम откраднала ориз от дома на обещания Месия Силам ज़माने में कोई तकलीफ नहीं и хората я видяли и вдигнали шум. बिला तकल्लुफ मांग लेते Когато обещания Месия Силам работил в стаята си और खुद ब खुद и когато чул този шум, излязъл навън и видял бедна жена с дрипави дрехи, държаща नहीं ना कर सके ориз в двете си ръце. लिखा Обещания Месия Силам казал, че тя изглежда гладна и затова казал на хората करने में तो да й дадат още ориз и да я оставят да се върви, इस तरह का सलूक किया करते като същевременно इस पर हज़रत खलीफा възприемат Божието качество लेकिन कहते हैं да покрива грешките на другите. और कहा ये इनके मुकाबले में कुछ भी नहीं एक दफ़ा हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के घर में किसी गरीब И това не е кражба, а това е और शोर нужда, от която тази इस्लाम ने उस वक्त अपने कमरे में काम कर रहे थे в хадис се споменава, तो ये че नज़ारा कि ये गरीब खस्ता हाल следвайки напътствията на चावलों की गठरी Хазрат Муса Селам, मसीह मौत को който е казал, че ако някой краде в състояние на изключителен глад и бедност, और कंगाल मर прегрешението му трябва да бъде пренебрегнато и да не се третира като крадец. Хазур се моли, аз се моля, Аллах да благослови светия Пророк Селам и неговия слуга, обещания Месия Селам. चोरी पर Амин. पैदा करने वाली है कि एक चोर है उसको अब्दुल्ला बना रहे हैं मगर दाना लोग समझते हैं अक्लमंद समझता है कि जब माल खुद हजरत मसीह मौद का अपना था और लेने वाली औरत एक भूखों मरती कंगाल औरत थी तो ये चोरी पर इयानत नहीं बल्कि हकीकतन इताम मिस्कीन में दाखिल है हदीसों से साबित है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ऐसे हालात में जबकि चोरी करने वाला बहुत गरीब हो और इंतहाई भूख की हालत में कोई खाने की चीज़ उठा ले तो उसे सारक नहीं करदाना बल्कि चश्म पोशी से काम लिए ये हैं अपने आका की कामिल इत्तबा के नमूने अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला अब्दिकल मसीहिल मऊद व बारिक वसल्लम الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر